Отново сме на разходка край Бойково. Времето е приятно. 13 градуса. След големите жеги си е направо хладно. Но ние отново сме на разходка. Ето в далечината се вижда мъглата. Не вали, което означава, че трябва непременно да отидем на нашата задължителна разходка. Така, това е пътя, който тръгва от местността Друма в Бойково, защото всички ветрове се събират там. Друм, път за ветровете. Това е така. Ето бойковските пейзажи. Да, планината е красива по всяко време. Ние обичаме да се разхождаме. Ето, след сушата, папертите вече имат друг цвят. Едно оранжево, есенно. И доста дървета от сушата са почнали да изсъхват. Ето е тази елха. Да, този парцел се продаваше, много интересно. Дали има нови собственици, не съм забелязала. Шипките започнаха да зреят, но са много ситни тази година, заради сухото лято. Тръгнали сме за гъби. Валяло е. Може и да намерим. Събираме масловки, манатарки, рижийки, пачкрак, но най-вече масловки и манатарки. И в този район има доста масловки. Дали ще имаме шанса да намерим, ще разберем след малко. Чудесна гора. Смесена. Отляво борчета, отдясно бук. Да, днес е мъгливо, но е много приятно. И този маршрут е много приятен за разходка. Сега ще ви покажа една дълбока букова гора. Ето надолу. Букове, букове, букове. Неудобно е тук за сеч и затова тая гора не са изсекли. На друга места са направили уж санитарна сеч, ама така са проредили гората, че малко е минало над нивото на санитарната сеч. На някои места около Бойково. Тук е неудобно. И затова тая гора се е запазила. Колко хубаво!